Здравейте, приятели! Днес ще играем на SpongeBob страшни игри. Айде, блокни! Да се абонират за канал Скъбър? Да, ако искат. Значи не искаш. Хора, абонирайте се. Ще си взем слушалката във всеки случай. Фак. От това SpongeBob е! Фак. What? Дай почваме. Къв този скелет? Да, сетих се пират. SpongeBob Патрик Къп. What? Ще гледат той колко са сладки и докато чакаме ще ни. А ти кой си, бе? Айде кажи, бе, махни, бе. Какво те страх от мене, бе? Ти там се вземеш. Аз не мога чета английски. Hello, City. Да. Рон, айде, бе. Ще си взема това. То всичкото менюто е едно и също. Окей. Да. Фак! Тия реклами ми излизат. Това ще играем. Хора, влизаме вътре. Чакам си поръчката. Айде. Може да си изтеглите линк долу в описанието. Кой? Да! Ко стана на то? Чакай го видим да го видим. Ко ти има, бе, батко? Умре ли? Па сигурно те убили Платон. Не, бе. Що умре, бе, Бог? SpongeBob. Хора, игото от тази реклама ми писва. Вече ми писва, искам да излезна. А тук показва ли то Патрик? Са Патрик и господин Раки. Къде е? What? Ето тук като правя така нещо ми гледам. Серпия ме вика. Да, Серпия. Добре. Окей. Да. Защо е господин Раки или пък? Фак! Тия реклами не взимат. Точно на Майнкрафт. Мразя я малко, ама не ми се играе сега. Махни се. Добре. Добре, не те мразя. Добре. Ама как се... Какво? Къде съм? Искам да бегам. Отивам да фак! Ще търся тази зелената краставица. Фак. Какво ще правиш? Ще отидеш да си Да, бе, аз трябва да... вземеш кюфте. Да, бе, кюфтета. Ама ще видя и май господин Рачуковко. Хайде, бе. Тук може да умреш. А затвори ли? Видехте ли го? Господин Рак. Отваря ли се та? И оттам където е Рак. Където е минал Рак, бе. Не, бе, там е където минал Рак. Чакай да търся този плактон краставичката. Не, бе. Фак! Не трябва да търсиш плактон. Да го видя това дали е там плактон краставичката. Дали господин Рак го е затворил пак. Господин Рак ще го убие направо. Хора, не играете тази игра, когато е вечер. Сега е ден при нас. Не, вечер е. Нека да рек. Дене. Абе, ти часа е. Откъде е то кръв? Не, бе. Не се отваря. Не можеш. Може? Какъв то джампскер, къде ми направи? От?
Аз се Къде съм, бе? От началото къде? Казах ви, че то... Не съм казал. Аз ти казах, Да, че ти- не трябва да ходиш на там. Ама ти каза да отидем там. Да, ама не да отвориш вратата. Ай, отваря се. Сега ще го виси. Ай, отиди на там, където ходи господин Рак. На където ходи господин Рак. Защо? Така. Това сигурно не е. Брат, аз ти казвам. Брат, ти не можеш да играеш играта. Чакай. Е тук. Аз не знам даже кой са. Чакай този. Ти си сам. И как се чува? Чуйте. А сега ти ще умреш. Няма. Отваряй. Рон, усък. Бягай, не искам се връща повече тук. Тук беше най-страшно. Фак. Айде, сега отивам да донесем кюфтето. Сепия, заповядай кюфтето. Anything else you want? Potato chips. Ма, пити! Много мразим това гъза ли е, путка ли е. Много ги мразим тия реклами, бро. Майка му стара. Фък! Не! Ей, ще умра, бе. Какво? Искаш да... Какво чакай тук? Трябва да потърля. Трябва да си го сготвя. Ама аз съм най-простият човек в света. Не мога да готвя. Опа. Дай тебе да те... Къде го слагам това? What? Това къде го слагам? Трябва да го сложиш. Ти ли си правиш бургера? Да, бе, те така ми казаха. Защо? Не знам. То ти си правиш бургера и ти даш пари. Не знам, бе. Даш и си умрел и си ходил. Добре. Взимам това. И ти си... Айде, ще ядем бургер. Ама да не е от човешки изчасти. Къде да седна? Оу, фък. Не, бе. Първо при бургера. Ще го вземам. Айде, бе, усе, седи се. Сепя. Да. Какво? Реклама. Вот. Добре. Не искам да почна. Ама какво да правя с този рак бургера? Отивам си го взема. После няма да го плащам. Викам. Да. Какво? 80 лева за рак бургер. Ти добре ли си? Защо? Защо 90 лева за рак бургер сега? Ти 100 лева ще ме изхарчиш тук, бе. Hey, call me Don't now, let me but use you're this standing right here. Just Ама do то не е it, добре, 100 okay? лева ми иска. Ring, ring, friend is Маша, брама. calling. Whoa, how did you just do that? Oh, just with Zedge. What? Мале, то 100 лева ми иска за рак бургер. 35, 100 долара, 35 долара. Не може. 100 долара. Да, брат. Минахме ли? Аз не знам дали минахме изобщо. Чакайте вие. Ако не стара от малко дата, ако съм на хлоби, я завършил.
Това ли е край? Не беше хич страшно. Не съм... Не. Бро, това е ниво ми е любимото. Окей, нека видим. Къде съм? Та игра, ако искате може да играем. Напишете долу в коментарите ако искате да играем тази игра. Играта ми глично. What the fuck? И на мен ми глично, бе, what the... пак то... Very good стамиран. Окей. Да. Ти се пробваше да откранеш рецептата. Ей, Зеленко. Ма то Плактон е най-зеленият човек, който познавам. Еми сигурно тук сме се завинаги. Ей, фък! Шо искаш? Ама да не настръгнем, да не се опикаем, батко. Кажи така, бе. Има ли някакъв ход? Да. Добре. Enter. Едно. Иска някаква парола, трябва да направим сега. Добре, сега. И... не и... Третото... Това... И сега... Ей, това, И добре, нека да пробвам. Enter. Как сгреших, бе? Hey, call me now, but you're standing right here. Just do it, okay? Това трябва да напиша коя буква. Whoa. Да. What? Какъв съм тъп. Две. Фък! Не. Хора, ако трябва искате втора част да тази игричка, напишете долу в коментарите. Може ма? Чакай всичко да направя така. Хоп. Е първа. 3. Уанда. И та. Две. Това. Три. То едно.
Hey, Едно, две, call me три, четири, now, трябва. but you're standing right here. Just do it, okay? Но, брат, я Ring, рекол. friend is calling. О, хора. След 20 секунди, 40. Ще гасвам видеото. И това кръга. Ай, 4. Enter. Отваря ли се вратата? Не! Сигурно... Не мога да разбира това. Къде е дошло? Едно... Айч. Фу, хора от мене чао.